предишния епизод от документалната ни поредица «Срещи в работилницата» на гости в град Сопот се потопихме в света на лолите заедно с майстора на лоли от дърво Георги Тодоров Гец. Защо лоли? Защото се оказа, че е нещо, което най-добре ме фокусира от гледна точка на умения, на така естетически виждания, някакви авторски търсения, ако щете. Научихме любопитни подробности за традициите в лоларството по света и у нас. Това не е типичен за нашите ширини занаят. Ако трябва да се върнем назад във времето, по времето, когато класическата дводелна съвременна лула е набирала скорост в Европа, ние сме били под турско робство. В този смисъл нямаме и традиции от към изработка и много малки традиции от към ползване. От към потребителство. Да. Да. Както и интересни истории за личния път на майстор Гец в този екзотично звучащ занаят, чието първи стъпки за него започват точно преди две десетилетия в чешката столица Прага. Започнах с такъв препробит блок, точно като за начинаещи. Имах доста така скромен набор от инструменти, но достатъчни, за да мога да я довърша, нали, да я финиширам. За жалост, падна във Волтава. Просто изпуснах през Карлов мост. Двадесет години по-късно, майстор Гец отдавна е надскочил любителски ентусиазъм и се нарежда сред най-добрите майстори на ръчно правени лули, не само в България. Когато правя нещо, винаги се опитвам да е нещо ново, нещо различно, за да има някакъв, в някаква степен някакво предизвикателство и за мен като майстор. Разбира. В този смисъл се занимавам с неща, които наистина така ме вълнуват, не точно като машина за репродуциране, а като някакви търсения в нещо ново. Получаваме и неоспоримо доказателство за това на гости в работилницата му, където той предлага да изработи от край до край пред очите ни Half-Bent Lula от Бриар. Общо взето, аз обикновено скицирам почти винаги, защото по този начин мога да си изясня най-малкото обща форма, пропорции, някакви приблизителни размери. Ще се опитам да ги покажа максимално подробно в процеса на работа. Започвайки от избора на подходящия блок дървесина, в предишния епизод преминахме през скицирането на желания силует, грубото му олекотяване, пробиването на отвор за дима и избора на материал за мунштука, както и съпътстващите всичко това работни процеси, по време на които научихме и много любопитни подробности от тайните на занаята на Гец. Бъдете с нас и в този епизод. Продължаваме нататък, за да стигнем до самия финал, когато изходния блок дървесина ще се превърне в напълно завършен и елегантен като бижу продукт. Сега продължаваме с пробиването на така наречения чепов отвор, т.е. отвора, който съединява мунштука с главата на лулата. И най-накрая всъщност ще направим пробиването на димния канал, като идеята е, че трябва да попадне точно на дъното на отвора за тютюн. Ако е надвъртяно, това означава, че ще остава известно количество тютюн на дъното, което няма да може да се изпуши. А ако е подвъртяно пък, това означава, че няколко са вариантите, може да няма добра тяга, може да задържа там кондензат повече и трябва да е точно. Трябва да е точно. И все пак, в случай, че не е напълно точно, по-малкият проблем би било да е надвъртяно или двете да, са достатъчно нежелани. По-малкият проблем е да е надвъртяно. Защото доста често се случва в ежедневието, примерно, не винаги човек да си доизпуши лулата до край, поради една или друга причина. Абе, при всички случаи ще работи. Обаче най-добре ще
ще работи, ако е прецизно съвпаднато. Точно направено. Да. Тъй като челюстите на машината не са саморегулиращи се, прецизното центроване на детайла отнема малко повече време. Но пък именно този привиден недостатък осигурява на майстора свобода в случаите, когато трябва да търси по-различен подход, например при задаването на посока за пробиване на осите. Така че въпрос на гледна точка е дали ще видиш в дадено обстоятелство препятствието и минуса или пък възможните плюсове, обяснява ми нашия събеседник, докато с отработени движения позиционира олекотения блок. На практика ще оформим първо така нареченото чело, т.е. мястото, където се срещат двете части, може тук и шийката, след което ще пробим отвора за чепа. Самото оформяне на чеповия отвор се случва като се ползват свередла с плавно нарастващ диаметър, като разликата в диаметъра на всяко следващо е около 0,1 см. Тоест, първото е като проходен отвор, второто е като калибриращ отвор. Имам си маркери по повечето от свредлата. На практика не ги ползвам за абсолютно нищо друго, освен за улите. За разни други неща си имам други свредла. С чепове отвор сме готови. Сега, тъй като сменихме концепцията с мунштука, тук можем да си помогнем малко с едно грубо отнемане пак на материал, само че посредством този нож. Сега много добре може да се види как този въпросен дефект малък, който коментирахме в началото, който се намираше ето тук, вече почти го няма. Да, няма го като сцепване, като кухина. Да, няма го това е едно такова допълнително отцветяване, където е било отворено. Да, да, да. Но тъй като това ще се олекотява още в последствие, той ще изчезне напълно. Надяваме се, не се появи някой друг, разбира се. Да? Ще стискаме палци. Следва обработка и доизчистване на формата на мунштука. Просто трябва да се промени малко. И трябва също така да му се насъди този въпросен чеп или втулка, която влиза всъщност в чеповия отвор, който вече е готов, нали, калибриран като за нея. Вече сме готови да съберем. Както вече стана дума в предишния епизод, съединяването на главата на лулата и мунштука се случва посредством специална безрезбова втулка. В случая тя е изработена от полимеризирана пластмаса с висока механична якост, износоустойчивост и издържливост на натоварване, известна като деорин. Това са готови деоринови втулки, които купувам от един датски майстор. Прекрасно направени, изключително точно произведени и много здрави. От години не ползвам нещо друго. Нещо друго, да. Защото това може би е най-слабата част на лулата, ако е изпълнена, да кажем, или от акрил, или от вулканит, т.е. чепа да е от същия материал, от който е мунштука, защото при едно евентуално спускане, ако се удари на криво, точно това чепче се чупи. А логиката да бъде предпочитана именно безрезбова сглобка има следните основания. Защото не е необходимо.
прави се с такъв допуск, че да влиза достатъчно плътно. А освен това има и нещо друго, че дървото мърда. А, има и трето нещо, че в зависимост от самия дизайн, понякога в процеса на работа се налага да се промени положението, да кажем, по което влиза дори на такова ниво на штук, нали? Да, да. Ако е на нарез, това означава, че има едно фиксирано положение, до което да, стига и край. По самата втулка има предвидени шлици за задържане на лепилото, но въпреки това Гец награпява внимателно още малко повърхността й. Това действие ще даде възможност за още по-добро проникване на лепилото в последствие и надежно слепване на втулката и мунштука. По този начин става един вид анкериране вътре, като засъхне. И предотвратява евентуално измъкване на втулката, ако затегне в шийката, както се случва понякога. След пушене, затяга. И в такъв случай трябва да се остави просто да почине и след това се разгуби да се чисти. Такава ли така ги правиш нещата? Явно, че наистина практиката те е научила вече много прецизно, кой да знаеш кой как да се случи от първия път. Всичко е прогонено и подготвено. Така. Ето, тази кожа тук на този чук е не случайно там. Следващата фаза от изработката на Half-Bent лулата, която прави пред очите на екипа ни Гец, е грубото опиляване с цел стягане на формата. За целта той защитава повърхността на сглобката при шийката на лулата, за да избегне неволното и нараняване. Обикновено внимавам, но понякога се случва. Внимаването си е на ръка. Малко помощ се изгафа, не уреди. Да, защото то като се то стига съвсем лекичко да го закачи и да му наруши ръба, пък така, ако лекичко няма да го пробие. Удивително е колко много дребни, невидими за неопитното око процеси съставят пластовете от изработката на едно изделие, което като завършен краен продукт изглежда изключително просто. И колко много търпение, колко много вътрешен дзен се изисква да имаш в себе си, за да изпипваш до край всички тези детайли с търпение и отношение. Единственият начин, по който всяко едно творческо начинание, не само изработката на лули, може да бъде успешно. Значи това е първоначалното, така наречено грубо опиляване на формата, като тук е важно да следим за не толкова за детайлите като преход, да кажем тук или нещо по труда, по-скоро да следим за симетрията на самата форма, защото в случая имаме една надлъжна симетрия, която е хубаво да се спазва, за да не ни изглежда в последствие крива. Да. Тук вече почват да се нанасят и някакви корекции пластични, ако се налагат. Като се монтира и мунштука, вече се вижда къде иска примерно да се отнеме малко, къде е. И посредством тия штрихи всъщност си бележа къде е наблегна още малко в последствие. Вече като се мине на по-фината шкурка. Този етап от изработката на лулата е и моментът, в който се полага така нареченият understain, т.е.
първоначалния тъмен байт. Той ни служи за подчертаване шарката на дървото, която в последствие ще видите много по-изразена при по-финното шлайфане. И този процес според самото дърво понякога се налага да се повтори няколко пъти, за да се изяви максимално контраста на жилките. В нашия случай си струва да се направи, защото до тук изглежда обещаващо. Това е байт на спиртна основа. Цвета е комбинация от тъмен орех, така се води, и оранж, за да е достатъчно тъмно и същевременно да е по-изкрящо като цвят заради оранж. Ако е само ореха, ще стои леко сивеещо. Следва отново шлайфане, при което нанесеният тъндърстейн ще бъде свален, но вече с по-фини шкурки. Това е с едно такова специфично подгъване на шкурката и това общо взето като се износи, всеки път се прави наново. Mm-hmm. Но пък позволява да работиш ето тези части. Ето тук. Аха, разбрах. И придава един такъв съответен радиус. Обикновено това му казват френско колело, защото на времето французите са стигнали до този извод, че ако подгънеш шкурката, ще могат да правят няколко неща на веднъж с нея. А не като това с острия ръб, дето... Да. Което върши работа за относително равни, за нали, да, по-големи, да, повърхности. Добре. Така че още малко ще попилим с това. 5 минути примерно и продължаваме нататък. В случая така нареченото френско колело е облечено с шкурка Grit 240, което дава възможност при последващото по-фино шлайфане фасетите по повърхността, образувани от предишния етап на по-груба обработка, да започнат да се заличават, а формата да добие по-цялостен вид. При това вече по-финно шлайфане се вижда къде на практика има нужда от по-сериозна намеса, защото просто тези всички тия дейруги от грубата, да, шкурка трябва да се премахнат. Трябва да се отнемат, да. Това е втората причина, поради която се полага този основен байт. Стягане на формата още в началото. Тук на този етап вече се вижда как фладера на самата дървесина започва лека по лека да излиза, да се изявява. Доста, да. Сега ще повторим същата процедура като от малко. Само че с една малка разлика. Ами да, толкова. Вече нещата започват да придобиват желаната форма. А този спирт защо ти е? Добави и шишенцата. Сега ще разбереш. Тъй като байца на спиртна основа, с този спирт на практика премахваме непопитите излишъци
И сега наистина шарката на дървото се вижда много по-добре. Да, и това като се повтори още няколко пъти с смяната на различните шкурки като зърнистост, в един момент ще се получи един доста интересен контрастен финиш, което е всъщност целта на задачата. Мисля, че ще я постигнеш успешно. И извън това, че ти предстои така още да продължиш да изфинваш работата с шкурките, какво друго има да се прави? Ами, в момента това, което може да се направи, докато нали, главата си почива, е да продължим работата по мунштука. Защото, както виждаме, на един доста груб етап. За целта преди години измислих едно приспособление на шмиргела си, което ми позволява с сравнително добра точност да обработя грубо така наречените устнички, които са на края на мунштука, т.е. тази част от мунштука, която се захапва. Въпросното приспособление се състои в един абразивен диск, който е с един особен профил е тук на ръба си и един водач ограничител. Сега ще видите как работи. Значи с този етап приключваме с грубото опиляване на почти всичко по лулата. Оттам нататък предстои вече по-финно шлайфане, опиляване на мунштука, шлайфане съответно, обработка на димния канал, тук разширяване и... И финален финиш? За днес толкова. За днес толкова. На следващата сутрин, малко след като слънцето се издига, а по улиците на Сопот все още има повече котки и кучета, отколкото бързащи за работа хора, екипът ни е обратно на път за работилницата на ГЕЦ. Знаем, че майсторът вече ни очаква там и сме готови да продължим с следващите стъпки от демонстрацията му. В наше отсъствие, във вечерните часове на предишния ден той е продължил своята работа по лулата, повтаряйки неколкократно процесите, свързани с финалното доизчистване на нейната форма. Формата вече е изяснена. Няколко пъти е пришлайфано, както говорихме, с различни шкурки като зърнистост. И още, освен вчерашния основен байт, още два пъти е положен. И сега всъщност преминаваме към един вид последна фаза от довършването. Сега вече ще сложим основния цвят, в случая ще бъде... Какъв си го подбрал? И той е с един такъв меден оттенък. Тоест тя може би леко ще червенее или... Идеята е да се доближи максимално до цвета на този... На мунштука. Да, изкуствен кихлибар. Да видим, значи, как ще си кореспондират. Да. Дали сега ще има една изненада. Изненадите се крият в джоба, така ли? Тоест ти по този начин изпари, може би спиртно.
съдържание и тя доста бързо доби този матиран вид. Това има една теория, че при изгаряне молекулите на спирта експандират. Тоест, по този начин се насища пигмента по-дълбоко в капилярите на дървесина. Хората, които се интересуват да изработят подобно нещо или да станат някой ден майстори като теб, сигурно ще са благодарни за това, че така открито им казваш различни трикове, до които си стигнал в практиката си. Ами, аз не смятам, че тия неща трябва да се крият, защото рано или късно човек, особено в днешно време, ще стигне до подходяща информация, ако желае. Има и нещо друго. Вчера си говорихме, аз споменах за този американец, от който на времето научих много неща чрез блога му. И в тази връзка мисля, че е редно, съответно, ако някой нещо може да научи от мен, да го предоставя. Отново нанасиш върху нея спирче. Има ли последващо палене? Или той вече има друга функция? Няма смисъл вече. Може би още един път ще е байцна и тогава може би ще е запален пак. Но ще видим как ще се получи. Тоест ти сега ще изчакаш известно време, за да, да видиш като попие, така да се каже, цвета. Да, дали, как, докъде ще така, се насити. Да. През това време ще точковаме мостука и ще го полираме финално. Какво означава точковаме? Аз ще виж. Добре. Точковането, както и предполагам, няма отношение към функционалността на лулата, а всъщност е вид декорация. Поставяне на различни геометрични фигури, ромбчета, квадрати или точки, или пък авторски знак. Началото на тази своеобразна традиция в луларството е поставена от Алфред Дънхил, но тогава тя има съвсем практическо предназначение. Алфред Дънхил на времето е въвел така наречената бяла точка. Точковал се мостуците по същия начин, но тогава е имало съвсем конкретно предназначение. Понеже са били произвеждани в големи, много големи количества масово. Подсигурил се един контракт за войниците на фронта. Понеже явно бързо са действали и не е имало такова добро напасване на мостука спрямо шийката. И за да не стоят криви лулите, той е започнал да слага по една бяла точка отгоре, за да, да показва позицията правилната. Разбрах. Да. И то се е превърнало след това в един вид традиция и в мода. Да, мода. Да. Има различни начини да се получи едно такова отбелязване, дали е чрез термопечат, един вид нагрята щампа, в последствие с някакво покритие от труда на някаква боя или нещо такова, или чисто така механично случая, както ще стане един вид интарзия, т.е. вграждане на един материал в друг. Въпрос на избор на всеки как да го постигне. Цианакрилатните лепила най-добре слепват акрил и тефона, тези технически пластмаси, които по принцип трудно се лепят. Правиш
прави ми впечатление, че макар, че в работното ти пространство има много неща и изглежда се едно като един работен хаос, всъщност всичко е много подредено и всяко нещо си има своето място. Може ли, дето се казва, са затворени очи, пресягайки се да си намериш? Това е така наречения високотехнологичен организиран хаос. Иначе казано творчески. Почти всяко нещо си има някакъв смисъл. Тук, както вчера си говорихме за така речените сгоди. Mm-hmm. Примерно е това пинче, ми служи за опор. Може ли да се каже, че този ти занаят ти носи така и спокойствие на духа? Тоест, когато нещо те тревожи или, да речем, така емоционално те лашка насам натам, че това е мястото, където ще си намериш дзена, образно казано. Точно така е, да, защото съм имал трудни моменти, в които всъщност точно работата ми ме измъквала от евентуални тежки депресии. Фулуарския занаят за Гец почти не са останали неизпробвани предизвикателства и тайни. Както по отношение на формите на изработваните лули, така и в различните видове финиш. Споделя ни, че е експериментирал дори с декорации от финна дърворезба и инкрустации на метални нишки, които принципно са трудно приложими, без риск да се увреди дървесината на лулата. Ще побръмчим. И готов за асемблиране. Следващата стъпка е обработката на вече асемблираната лула с шкурки с различна, вече доста по-финна зърнистост. За целта Гет си реже удобни парченца и надписва номерата им от вътрешната страна, защото след като вече са ползвани веднъж, би било трудно зърнистостта им да бъде определена на ръка. Това вече е окончателното напасване на шийката с манштука, като идеята е просто да няма никакви луфтове, никакви зъбчета. Извън работата си такъв спокоен човек ли си или си повече импулсивен? По-скоро не. Но си имам други, как да кажа, отдушници. Следва финално нанасяне на байц и наблюдавайки отмерените ритмични движения на героя ни, не мога да не си помисля, че луларството е занаят, който определено изгражда търпение. Беше захванал с бижутерство, щеше да ти носи същото удоволствие. Ами поради редица обстоятелства така се стекоха нещата. От време на време, но вече по-скоро като за удоволствие го правя. Не знам. Като че ли това ми е по-интересно. Постепенно шарката на лулата започва да грейва. Гец обаче ни обяснява, че истинския блясък на фладера ще се прояви финално едва след като дървесината бъде полирана с паста. И преценява, че за да извлече максимално добър финален цвят и контраст на шарка на фладера,
си струва да нанесе и следващ допълнителен слой байц. Ако търсим някакъв конкретен цвят, като контраст или насищане, или като, както в случая се опитваме да свържем цветово монстука с главата, е така малко бавен процес, докато постигнем желания резултат, но в крайна сметка се отплаща. Отплаща се. А вътре, този отвор, който е за тютюна, него ще го правиш ли в цвят или той ще остане в естествения цвят на дървото? Ами при тези ръчно хендмейд, така наречените лули, по принцип се оставя естествено. Да, остава се камерата не прекарбонизирана, защото по този начин това е още едно доказателство, че си ползвал качествен материал. Иначе по естествен път, този естествен процес, тя се прекарбонизира от само себе си. По време на пушенето леко обгаря и това всъщност е чист въглерод, което се получава. Тоест естествен защитен слой. Остава лулата да бъде пастирана. И за да помогне на последната ръка байц да изпръхне по-бързо, Гец решава да прибегне до помощни средства. Сега не предстои нанасене на окончателен финален слой карнауба, твърд восък, който ще даде финалния блясък на дървесината. Една последна стъпка. Каква е тази стъпка? Нанасяне на твоя авторски щемпел. Хемо, да. И както направихме свидетели и вас, само за няколко часа пред очите ни от къс дървесина бе сътворена красива като бижу авторска халфбенд лула от дърво. Доволен ли си от резултата? Да. И ние сме доволни и се чувстваме привилегировани да можем да го наблюдаваме от край до край. Мисля, че бъдещия и собственик ще е доволен от резултата. Бъдещия и собственик непременно му кажи, че може да наблюдава нейното изработване, което не се случва с всички собственици на твои лули. Изработената пред очите ни стъпка по стъпка халфбенд лула е вече готова. Но екипът ни не бърза да си тръгне от работилницата на Гец. Може би, защото творческия хаос в малкото пространство, което той нарича своя барлога, носи усещане за близост и много уют, извън клишираните представи за уюта, които ни се продават в рекламите или съпълнените сериали. Повече очевидно е, че уютът тук е синоним не на лукс, а на място, където свободните мисли и добрите идеи са винаги добре дошли и могат да се чувстват като у дома си. Именно сред уюта на тази своя барлога, Гец решава да ни покаже как всъщност се пали лула.
Едно наглед съвсем рутинно действие за ползвателите с опит. В нашите очи обаче то изглежда като специален ритуал. Ами, започваме с подготовката на тютюна, защото понякога е на бучки, на по-едри парченца, леко така се разромва, без да се увличаме. Просто да не е на спластени такива. Значи в случая тук са три сорта. Вирджиния, Кавендиш и Бърли. Те си личат по цвета. Но това най-светлото е Вирджинията. Малко по-тъмно кафеалото е Бърлито, а това най-тъмното е Кавендиша. Всеки от тия сортове си има характерен аромат. Има и няколко капки амарето в кутията. При поставянето на тютюн в лулата се следва специална последователност, чрез която да се постигне правилна плътност, която ще спомогне и за по-качественото разгаряне в последствие. Сега има едно правило, което е, как да го наречем, детето, жената и мъжа. Т.е. при натъпкването се взима малко количество тютюн, поставя се в гърлото и съвсем леко като дете да натиснеш. Съвсем леко, колкото да улегне леко. Да го позиционираш, да, към дъното. След това втора щипка. Ред на жената. Ред на жената, вече малко по-плътничко. Финалното претъпкване вече е най-сериозно, като целта по този начин е да се изгради една константна плътност на тютюна в камерата. А дали сме го направили добре, се познава най-лесно при дърпане на сухо. Ако има, трябва да има лек отпор. Да не е твърде претъпкано, да не е твърде рехово. Да. Това служи тъпкалото. При първоначалното запалване тютюна има свойството да изпръхва и сега в момента просто да го върнем на позиция, да разпалим, ако се налага още, за да се запали добре и равномерно по повърхността. Гец ни ориентира, че количеството тютюн, което може да бъде поставено в камерата на тази относително малка лула, е достатъчно за около половин час пушене. Научаваме също и любопитния факт, че големите майстори на лулата се познавали по това, че умеят да пушат бавно. Оказва се дори, че съществуват традиционни състезания, свързани с това умение. Състезания по бавно пушене. Колкото и така смешно да звучи, всъщност при тези състезания печели този, който приключва последен. Обикновено има и такива шегубийски номера от рода на който губи пръв. Обикновено подаряват една огромна кисия с кибритени клечки, като намек за това да се научи да си пали добра лулата. Иначе тези състезания се провеждат ежегодно. Има си регламент от CIPC. Това е една такава международна организация, която обединява клубовете от много страни. Като участието там е клубно и индивидуално. По регламент на всички се раздават еднакви улеи, еднакъв вид тютюн, еднакво количество тютюн.
еднакви тъпкалки и две или три клечки кибрит. И всъщност, в зависимост от мащаба на събитието, дали е национално, международно или световно първенство, да речем, понякога събират над 140 човека. И това си го представете, една зала, пълна с големи маси, на които са насяли едни хора, които само това правят. Представям си я пълна с облаци дим. Точно, да. Изчакваме Гец да си допуши лулата и когато дантелите от дим се разнасят из помещението, се приготвяме да видим един доста особен проект, за който предишния ден, докато го мяркам някъде по лавиците, си мисля, че вероятно е някакво странно, космически изглеждащо през папие. Оказва се, че предположението ми не може да бъде по-невярно. Въпросното необичайно на вид изделие също е вид лула. Нейната глава действително пресъздава скафандър, но скафандърът далеч не е космически. Това може би най-така сериозното предизвикателство, което съм имал досега в лулостроението. Защото всъщност това, което виждате, е лула. Аз ще покажа след малко как се ползва. Само две думи за идеята. Идеята е на един приятел, който е запален гуморкач. И миналата година, някъде даже по-миналата година, края на лятото, доста плахо ме попита дали бих се съгласил да направя лула, което да прилича на тежко водолазен шлем. Аз обичам такива предизвикателства и започнах да мисля. Отнеме няколко месеца, докато стигна до крайната идея и по-скоро това как да бъде изпълнена. Съответно, минах през един период на проучване относно въпросните тежко водолазни шлемове и през този процес научих много интересни неща между другото за тях, които само ако се потопиш в материята, можеш да разбереш за какво примерно служат всички тези неща по този шлем. Няма да се впускам в подробности, само ще кажа, че се опитах да наподобя максимално близко един модел, който се казва Mark 5 и всъщност е бил до края на 80-те години на въоръжение в американските военноморски сили. За времето си се водил за мерцедеса на тежко водолазните шлемове. Най-доброто от доброто. И това, че изпаднах в малка крайност, нали, с всички тези детайли и сложност на изработката, беше най-интересното за мен, защото повечето части са изработени от стари водопроводни кранове. Имаме гилза от 9 мм пистолет, примерно. Ето тук тази врътка е от стар часовник. Някои неща са изработени изцяло от примерно листов материал, както е тази яка. Или от пръв материал, както е тази част. Всъщност, как се ползва тази лула? Това е един вид такава десктоп поставка, от която тя може да се отдели. Тук има магнитно съединение. Всъщност, основната работна част е тази. Ето, както виждаме, камерата за тютюна. На дъното димния канал. А това ни е мощук. Този тип мощук се нарича Church Warden, характерен с това, че са силно издължени. И обикновено такъв тип мощуци присъстват на лули, които хората обикновено пушат, когато си четат книга. Тоест, нали, доста удобно. Ето. И това не е лулата.
Това съответно е прилежащия към нея тампер или тъпкалце, както казваме на български. Което стои на резба, за да бъде стабилно, когато е на десктоп поставката. Да. А освен това, тази резба има и една малка препратка има към самия архетип на тъпкалцето. Всъщност това представлява един доста типичен модел работен нож за тежко водолаз. При него характерното е, че има едно конусно уширяване на канията, която е от месинг и е цилиндрична. Ножът е във форма на кама като острие. Mm-hmm. И всъщност тази конусна част от канията служи за по-лесно прибиране на ножа след употреба, когато се подвода, защото знаете, че там моториката е по-различна, отколкото над вода. Наистина си влязал в сериозни детайли. Да, и най-характерното при тази кания е, че има винтово съединение между самия нож и канията. Тоест, като се вкара в канията, след това се завива, за да няма инциденти, случайно изваждане или някакви такива неща. Ако се поразродите изнете, може да намерите архетипите на, и на шлема, и на, и на ножа. Та, това е историята на тая лова. Тук се виждат частите, от които е заработена. Има над 90 детайла, единични, всеки от които ми е минал през ръцете. Остана ли доволен твой приятел? Ами, грубо казано, падна му, че не. Аз също бях много доволен от резултата и се наложи да го разочаровам, защото това по принцип беше предвидено за него. Но му казах, че всъщност тая няма да стане, ще му направя друга. И тая се остава за мен. Изключително е. Но виждам, че си се захванал с правене на следваща или дори може би повече от една. Да, всъщност предстои да се направят още две. Едната ще е за него, като искам да му благодаря за търпението, защото проектът отне доста време. Но съм, както се казва, на финал направа. Мисля, че резултатът определено си е струвал, така че търпението е възнаградено. Да. Никой да, няма да има такава лула. Тук виждате нещата на етап, нали, това е подготовка на главата. От тази заготовка вече ще излезе тази яка и предстои асемблиране и финиширане. Това ще бъде една изключително малка свита, лимитирана серия, както се очертава. Тук си имам нали, моят щемпел и отдолу серийния номер, в случая това е 000. Пилотната бройка. Това ще бъде 001, другото ще бъде 002. Хубавото е, че и трите угли, евентуално, остават в България. Страхотно. Още интересни и необичайни по форма лули могат да бъдат видени в работилницата на ГЕЦ. Изработката на всяка от тях е минала не само през ръцете, но и през ума му. Погледът ми е привлечен към една от тях, чиято украса от фрагментирана дървесина по шийката и придава изключително модернистичен вид. Тези декоративни елементи са повлияни от арт-деко стила в изкуството и архитектурата, както предполагам, знаете. Всъщност идеята беше не толкова да имитираме стила, колкото да направим една колекция от мъжки аксесуари и играчки, айде така да му речем, защото лула, да кажем, нещо като колие, евентуално копчета за ръкавели и всичко това да бъде стилово обединено. Това е доста стар проект, който така и не стигнал до край по редица причини, но никога не се знае. Идеята не се губи, така че да. Тя затова е на такъв недовършен етап. Просто нещата приключиха изведнъж и така си остана. Сред съкровищата в работилницата на ГЕЦ са не само сътворени от него лули.
Тук той съхранява и своеобразната си колекция, която, убедена съм, е ценна за него не само като качества и визия на лолите в нея, но и със сантимента, който съпътства историята на всяка от тях. Защото повечето са подаръци от негови приятели. Ето това е една много интересна улица, която ми е подарък от един приятел и колега вече. Десислав Гечев се казва от Русе. График е по професия, преподавател в Русенския университет. Това е една от първите му резбовани лули. Тук виждаме тримата джокера. Изключително детайлна работа и чувство за пластика. Материалът е круша. И ми я подари, т.е. направихме си взаимно подаръци, аз на него, а той на мен, когато се запознахме преди 15 години, може би. И той все още беше в началото на занаята. Сега си работи съвсем успешно вече. А ето това е лула от морска пяна или мершаум, както говорихме. Въпросният силикат, който се добива в Турция. И когато коментирахме материалите за изработка, тогава споменах, че всъщност това може би е най-добрия материал с оглед употреба на тютюна, защото е абсолютно неутрален, негорим, много лек и, както виждате, позволява много финна, детайлна резба. Буквално изглежда като дантела. Да. От такъв материал турските майстори, между другото, правят абсолютно невероятни неща. Вече има много снимки в интернет, могат да се разгледат. Включително и такива скулптирани лули, от този тип имам предвид. Страхотни детайли. За жалост, събеседникът ни не работи с мершаум, тъй като е много трудно човек да се здобие по легален път с заготовки на материала. Износът му е ограничен със специални разпоредби от края на 70-те години на миналия век. Единственият му недостатък е, че е много крехък. Тоест, ако случайно тази лула я изпуснем, без да искаме, е много вероятно да се щупи. Или на шийката, или по главата, зависи как ще се удари. И само в това си качество отстъпва на бриара, т.е. бриара от ежедневна употреба, нали, като гледна точка, е по-подходящ, защото е по-здрав и по-непретенциозен в това отношение. Другото характерно при този материал, нали, морската пяна, е, че с времето при пушене самият цвят започва да се променя плавно от леко жълтеникъв чак до карамелен цвят. Също така е много чувствителен на докосване, т.е. естествените ни, нали, пот е такива неща. И на времето са ги пушили със специални ръкавици, когато са били много популярни. Даже по степента на потъмняване или отцветяване се е познавало кой пуши майсторски. Часовете и от втория ден на престоя ни в работилницата на Гец отлитат неусетно, което едва ли е чудно, имайки предвид сладкодумието на събеседника ни и прелюбопитните познания, свързани със света на лолите, които той с удоволствие споделя пред нас. Време е обаче да си вземем довиждане с този истински майстор в необичайния му занаят. Надявам се, че пътищата ни след време ще се пресекат отново, защото знам, че от всички богатства, които животът може да ни предложи, най-безценното са срещите ни по пътя с хора с интересни и красиви умове. Как си представяш Гец, примерно, след 5 години от днешния ден? Не знам. Най-вероятно ще съм си още тук. В добрата стара работилница, където можеш да си чуваш мислите. Да.
И всъщност, какво по-хубаво от това да си представяш, че не само в днешния ден, а и след време ще бъдеш там, където си тъжиш на мястото.